тук в нас отварям джама в София и по едно време става такова леко хладно и хубаво. Затварям джама, минат 5 Митко, ти къде скачаш ли? Де да знам, някъде падна. Ако маркна чест... Аз мъркнах чест. О, магада, не ми любимото ми оръжие. Айде, успе. Митко, аз няма скоча баш, така ще скоча, защото... Тук имам късмет. Той нашия само допада на кралството. Аз ти бе. Ми друг от нашия отборна няма. Втори! Син чест на една локация. Да бе. Бързаняк на мен дари от 3 честа най-големите позиции. Първият чест е SMG, вторият чест е пистолет, че диамант. Генерално. Първи чест е SMG, втори чест е DPS, трети чест това няма. Айде, при мене дойдох. Гледаш ли аз пас? Само лъжа, брат. Не са син камън. Момчета, имам две лилави оръжия. Аз имам едно. Скивайте. Аз нямам оръжие. Защото ми дава само SMG-та. Охо, тука при мене! Мале, сега това го емботнах във въздух. Добре, че не го виждам. Брат, аз нямам никакво оръжие, буквално О, мале! Той е на мен! колко? 5-6 честа. Мале, емботнах го. Ми е Не дал хитнах нито един шут. генерално. Дай гра се бъзика. Що ми дава оръжие, дето ми харесва да брат? Тактикъл и бърст. Бърса ми го дай. Какъв е? Бърста, аз имам лилав. А той ми е любимото оръжие на мен, бърз. Преваш ще там лилаем там. Ау, хамър. На който му трябва да взима. Мен пък ми даде едно оръжие, не искам. Ей, те при мене. Естествено си. Ако дойдете сте да ви изсъкнат топите, къде? Вземи това. Влизам в този бус. Брат, аре най-накрая помпа да ми даде. Дай ми шоквейв, дай ми шоквейв. Брат, имам 12 импулс. Колко? Брат, имаш една импулс. Не така. О, брат, чакай, ще не Двайсет! Какво? Нашия там са вини. Дед! Ми, брат, Лилав. дед пък си... Добре. Хама. Какво? Legendary chest. Можеш ли ме? Дай ме го. Аз имам такава зелена. Кой ми приятел, няма само ти дилива, бе. Бед. О, кой ме стреля от тебе? Само да ви видя. Не, това е хубаво, гледай какво го правя. 64. О, най-накрая хубава помпа. Майко, са ги киша. Кракнат на едно. Брат, няма с кого дойме. О, моля тебе, брат. Ела, ще пусна лънч пари. Пътим към тея. Фейзъл му в бокса. Ела малко, ела, Каш. Алекс. Кажи ми. Много ги мразят такива дет се боксват. Като жени. Чакай малко е. Коямба! Стой, коямба! Чакай малко. Стойте, че един коямба ме спами! Коямба! Не дей! Пража, брат. Хич ме изстреля хубаво. Мале хора съм дет. Мале, катера се на хайграунд. 3, 2. Някакъв има мамук. Брат, аз съм при тебе, ако ми го ръжа. Бягам. Аз дойдох, ти бягаш, брат. Да, аз съм на 3-7. Как? Ела на мене. Аз имам 3 метри. Аз искам за Big Shield, бе. Добре. Единия на едно, брат. Знам, много са големи кушки тя. Брат, виждам се със светлината ми, разбираш ме. Идвам, Алекс. Няма да откажа помощ, наистина, брат. Аз имам 16 000 минита, брат, ама... 36 лайк. Още 36. Идвам. Кракнат е то черно белеска. Ма са трима. Ма те ви идват от всякъде. Но искаме от това. Някаква фелина. Ма са ми трима, брат, и то тук е на едно. Едно фелина. И я им ботнах. Аре, дай! Ти къде си, брато? Е, тука. Ма, ела да бим Крис. Ама чакай, че тая я остакна едно. Маля, пич. Майка ти стара. Дет. О! Елата, бърз, Алекс.
са мега големи слабаци. Точно имаш мамут. Ех е там. Къде са? Залева. Идвам. Да, не Ето го, намериш. той кемпи. Давай кемпи, бе, брат, кемпи. Не, майка ти как кемпиш? Нок. Кемпи. Моля ви, елате тука. Моля те, дигни на Алекс, той е Алекс, добър, Чакай малко. Идвам. Това е мой кой. То, аз му едитвам и той тако. Направих да му направя тако да го прифайрна. Да му едитна и да пак да го... И тако. И после да ресетна. И после и после разбрах. Да, разбрах. Трябва ми лайт да нал. Тук има Някои нещо. минита. Аз тук убих Къде някакъв си за брат. лайт? Ето, имам. Сигурен. На Къде мен ми ги трябваше убих от тези, бе? Взимай минито. насра. Какво мините? Стой в мините. Чай, не, защото да биш. Брат, чуто и трябва да пина малко, брат. Дайте да пина един, бе. Някой ми скръвна медкитите. Аз. Не, Някакъв лети. И кацна. И... Обвиждах го. Къде? Минус 50. Брат, Краква, той то не е там. много щитав кросхер, брат. Да, Щиш брат, искам кросхер, си шибания бърз. Не само Чакай. ти го теглиш. Да го ръчвам ли? Стой. Абе, Той, брат. телефон е мълник. Абе, тука, бе. Брат, 32 лайт, 64 лайт на едно. Майка ти! Дед, Майка ти! Оттам тъпата ключка не е годна. оп, крак. Кракнахте го. Футболистка кракнат. Да, то е много голяма кучката. брат, да стрия съм спамил, бе. На едно е, повярвам, на едно. Толкова, ама. Аз съм мога да го оцеля. Брат ми вика корен квадрат на 69. И после проблема е в нашото поколение. Брат, ми искам! Браво, бе. Алекс. Това са моите оръжия. Моля ви, има едно синьо SMG. Да, това е моите Аз SMG. абсолютно нищо не съм знал, брат. Там се файт. Само ми трябват помпи. Помпа. Не помпа, патрони, да. Там се бия доем. То за Брат. SMG патрони, само и за помпа. И някаква по-хубава помпа. Искам бърза бога. Добре, дай ми бърза. Майка Аре, тук бе. какъв ултима, бе, брат. Знам. Затова ти помаркнах там. На мен е един. Идвам да обера патрони, ако има по-хубава помпа. На мен е Ти какво някакъв коледен скин. И Някакъв той не лети, разбра, брат. добре. Чакай, отварям прав. То пак е дайман да брат. Майко, минус 79 лайк. Мама ти, бе, Ура ли има тук, бе, брат? сериозно ли тази тъпа футболистка пак ме е имботна? Брат, на едно е. Кажи. И моя Ой, така в сестра. момента ми играе на телефона. Алекс, Брат, Алекс и моят брат е така и той в момента Аз играе на много- телефона ми. Жулта ми, брат. Добре, че вие сте там. Ти кое е гост? Ей, тук. На мене. На мене. И ти ни. интересно. Не, брат, Краквате. моят е добър, нали? Кракнате. Много съм. Брат, точно ме видя. Къде? Став тук, бе, брат. Пак ли меле? Не, постоянно брат. Идвам. Стойте съм, това брат е. И тук има някакъв. Дай ми оръжието, бе, брат. Някъде хубава помпа, някой. Не, имам две помпи. Каква? Дай ме. Мавена, твой ли е? Добре. Ей, давай. Да знам. Ела. Къде? И тук. Решвам. Тук някъде. В красна, а не, тук. Не, тук нок! Найс. Лети един. Много голям какъв. Туф. Не стрелям. Къде? Сам ми кажи къде. Мръсни ми го. Тракнат. Да, той мене ме тракна. Килва се.
Там, кракнат. Вземам бикшот. Той Алекс умря може би 30 пъти. Той ме уби, брат. Ай, ще умря. Ма, мислиш ли, че аз нямам? Аз за тази игра ще спирам. Да. Майко, брат, колко кила имам аз, бе? Брат, как имам само 3 кила, брат? Ви лужи ли сте? Аз имам 4. Ама, Аз брат, прекрасно имаш бих 4. гледал. Ма не виждам нищо. Майко, това го видях. Си 4 кракват. Тук има хора да знаеш кемпи. Има два нове, да. Ма аз зона съм, добре, не съм зона. Да, между другото, аз пак ще умра. Педерас нещастен гей. Знам всички от тази игра са Гайс. Guys. Къде сте бе? Еми, брат. The guys save the lives. I killed that guys. But kill me. Yeah, food it. То някъде И сега ходя, то ще брат, умре аз във не мога. въздуха, брат. Или пък не умираш, Да. или пък умираш. Или пък ме ръшва трима и аз се пробвам да избягам, обаче се намесвам при втори на хуй! И аз съм тъй. На хуй! Ситуацията е пастърка, как пастър ма яка. Майка ти да и бабка за... Не!